Днес ще играем Steel a Brain Rot. Абонирайте се за канала и оставете по един лайк на клипата. Айде да започваме. Извинете, че това ми е вече малко, имам такива. Аз малко играх преди, защото ми хареса. Тази няма да ми хареса вече. Това е просто готово. 5, 4, 3. Не! Айде да излезем нещо силно. Знаете ли по хора? Това ще крадем. То му отключено. Не! Хора, извинете, трябва лифна. Хора, извинете, просто тук ме заключиха. Аре, пак почвам. Чакайте, ще взема някакви неща от шопа. Отивам в шопата. Nubini Pizzanini. Готови сме. Опа. Хайде сега да кратим. Значи. Охо. Крати. Не. Защо слушай камата? Това дава 60 000 на секунда. Трябва да вземем триглолинито. Разбрахте ли? Стрес. Какво стана? О, тя какво ме правят? Сега ти гадните. Как ме прибиха тия капани, ми сложили. Прибиват ме. Tung sahur. Искам това да отвори, да откраме и това. Моля. Айде 13 милиона. Фриго камело. Айде! Успяхте, искаха да ми го вземат. Лузър. Да ви е тъпо. Nubini Pizzanini. Мале, колко силно. Йо! Orangutini ananassini. Хора, мале, 40, мале. Мале, това ще ми се ключ след много, аз не видя. Аре, давай.
Моля, толкова. Какво наистина става? Дадоха толкова силни неща. Само... Тук помогли. Мале... Фриго камел. Cappuccino assassino. Аре, давай. Ballerina cappuccina. Orangutini ananassini. Там си го силно по пътя, който иска да ми дойде. Ще го сепа. Ще го сепа. Това видях. Хора, той, който искаше да ми вземе нещата, беше брат ми. Хора, да събираме парички. Talpa di ferro. Йобе. Ето я на брат ми. Базата. Биете. Хора, мисля, че е перфектно да завършим видеото тук. Взехме фриго камело, който ни дава на секунда по 1000,4 долара. И орангутиния на сини, който ни дава на секунда 1000,7 хиляди долара. Еми, приятели, това беше от мене. Ще се видим другия път. Чао!